Нека носим и още срама по челото, синела от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее. И в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата строшва злът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите. И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи и един враг повеч мъртъв да положи. По шкалата екнат. Турците реват. Насипи налитат и падат и мрът. И идат като тигри, бягат като овце. И пак се завръщат. Българи орловци като левове тичат по страшния редут. Не сящат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян. Отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов нашия генерал ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе си дори. При тез думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връг високия, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабейте телата! Някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха завчаска, кът демони черни и на черни и рояка турят, струпарят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели. Ведно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умира вече. Но вълни, по-нови от орди дивашки, гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес još Балканът, щом буря зафаща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век
навек. Мамо, я ги виж. Що е? Идат, погледни ги. С пушки, с саби. Що стоиш? Скоро чедо поздрави ги. Тях ги Бог прати насам, да помагат чедо нам. И детето дава крушки на солдатите без страх и крещи над тях. Здравствуйте, братушки! Генералът като орел ескадроните повежда, а орачът се запрел и омаян ги изглежда. Чини му се, че е сън. Изведнъж стоптение, звън, приближават кът вихрушки. Той си шапката освали и ги поздрави. Здравствуйте, братушки! Шипка, шипка, гръм се чуй. Горко мина планините. Радост, чудо беше той. И на Тракия момите срещат храбрите борци и покриват с венци техни глави, коне, пушки. И кът стискат им ръце, викат от сърце: здравствуйте, братушки! Как са горди те с момци! Един казак варди, гони, хиляди злодеи, крадци, цели турски легиони. И народа слик засмен, като гледа вече в плен тия полкове хайдушки. На казаците добри, тъй благодари. Здравствуйте, братушки!